Всички северни входно изходни артерии на квартал Кармен към централния булевард Александър Батенберг в Казанлък са затворени от днес. За целта входовете по оградата, която дели квартала от булеварда, ще бъдат запушени. Единствената входно изходна точка на Кармен остава в западната му част. Там 24-часови дежурства ще дават екипи на районно управление полиция Казанлък. Те ще контролират достъпа до квартала и излизането на жителите му от него. Това каза кметът на Казанлък Галина Стоянова. Две са причините. Основно сигурността на гражданите в Казанлък. Знаете, че квартал Кармен има много входове. Основните 5 входа, които са тук от страна на главния булевард, ще бъдат затворени, за да може да се контролира от полицията 24 часа входа от към западната страна, да се проверяват лични документи, както и списъците с карантинираните. Налага го също така и желанието ни да има по-голям контрол на хората от съседни общини, които са се завърнали, които са в карантина и се опасяваме, че няма да я спазват стриктно. Кметът Галина Стоянова изрази мнение, че изключително строг е контролът, който упражняват в създадената ситуация органите на реда в Казанлък. Единственото, което, разбира се, не зависи от тях, е, че нямат достатъчно възможност за контрол по пешеходните зони. Затова нашите доброволци и екипите от общината изпълняваме и тази функция. Проверката на всички търговски обекти, които все още работят и са разрешени, стриктно се проверяват по няколко пъти в деня. Медиаторите, работещи с живущите в квартал Кармен, ще разясняват санитарно-хигиенните изисквания и останалите мерки, които държавата, в това число и община Казанлък, предприемат в борбата с разпространението на коронавирус COVID-19. Това поясни пастор Димитър Банев. Това, което вече от днеска ще почне, те са предупредени, те ще, което може да направят, а и ние ще помагаме, ще бъдем помощ за тях. Целта е да се достигат до хората и да може да се погрижим за тях. Всъщност те разполагат с необходимата информация за всичко свързано с COVID-19 и превенцията и мерките. Да, абсолютно всички са информирани. Дори някой ден сме пръскали с препарат цялата махала и хората се пазят. Колко души ще бъдат с жителите на Кармен като медиатори? Ами поне ние имаме двама за сега, а всички останали ще помагат. Пастор Банев поясни още, че медиаторите ще оказват пълно съдействие и ще бъдат в помощ на органите на реда, които контролират достъпа до квартала и излизането на жителите му от него.